скалният Аладжа манастир се намира само на няколко километра от морските курорти Ривиера и Златни пясъци и е част от Националния парк Златни пясъци. Разстоянието от Варна е 16 км. Името на Аладжа манастир идва от турската дума за пъстър – Аладжа. Вероятно заради ярките цветове на стенните рисунки, датиращи още от ранното средновековие. Данните за ранната история на манастира са малко и несигурни. Все пак, според историци, примитивни монашески килии са били направени и заселени още през 4 век. Сведения от старохристиянски писатели сочат, че християнството в околностите на Одесос било разпространено още през втората половина на 1 век. Позовавайки се на тези източници, някои считат, че в скритите скални помещения древните християни са можели необезпокоявано да изпълняват своите религиозни обреди. Първите археологически материали се отнасят към ранно-византийската епоха. Монети от времето на императорите Константин през 4 век и Юстиниан от 5 век, както и няколко керамични парчета, намерени при разчистването на насипа пред скалата. Тези оскъдни материали все още не дават достатъчно основания да се твърди, че по това време манастирът вече е съществувал. По-вероятно и пещерите да са били използвани за жилища на бедното население или убежище по време на варварски нападения. Обитаването на подобни скални помещения е било характерно за крайбрежната част на Североизточна България. Доказано е, че манастирът е придобил своя завършен вид през 12 век. Монашеските килии, общите помещения и параклисите, издълбани директно във варовиковите скали и разположени на две нива над земята, са свързани посредством външно стълбище. На долният етаж са били разположени стаите на монасите, общите части, кухня и дневна и малка църква, докато горният е бил изцяло предназначен за параклиса. За съжаление, днес е запазена само малка част от тогавашните стенописи, повечето от тях са в параклиса, но усещането от посещанието на изкопания в отвесните скали високо над земята манастир е незабравимо. Аладжа манастир е обявен за паметник на културата, има и малък музей на двора. На няколко стотин метра е разположен и подобен манастирски комплекс, наречен катакомбите. Той има подобна история и архитектура, но запазените му останки са далеч по-малко.